agora como? Cigarro. Faço um bico também. E neste cinema menor gameplay Team Fortress V. Da! Calma, não estou a curtir a cor para ver. Viste ali isso na câmera, tá? Nada. Calma, que estou a curtir a cor para ver. No D3. D3. Não. Era para o tripa de toast. Dobrei, dobrei, olha. Calma, que nós e tchá cartia, nós, dói a tri. É, né? Tchvek, ti, nasci, tchvek. Ah, sou o Brasil, estou tu. Zé, que eu estou sempre tempio, os nojitza, preto pro agat, tchê pagas te dar-me camac e ti pagas nojitza. Tô este tixa de dedos os camac, zé, daqui, buquilo. Né? Zé, pá. Ivan, né? Oh, tita, que é bom. Ai, dê, é bom. Ah, é. Posso não ter lhe ver, eu estou mostrando aqui. Dá? Interessa, não é? Ara, acho que não posso estar piso, ó. E aí, Greg? Mas não te segura. Que boa! Tch, não me leve! Bruno de Deus. Up. Ragadigadigadig. Ivanie! Esprego tu, um garoto é só. E se o rosto para que me estiver a tocar o piso para aí? Faz um barmanco! Um branco! Kiko, mola tem um amigo! Flipwax! E двамата, да, двойката, ще сме с произволен и няма не. Е, жена! Сериозно! Сериозно! О, Господ те наказа да си с инженера. Сега го казва, че ти ще си с солджер. А ти винаги си с солджер. Представяш ли си? Ще и тогава и от другия няма не. Ако някой му е хубаво и е това, което иска, няма не и от другия. Да, няма. Целевна картошница не е изградена, бе. И видели ли път ти се падна, инженер? Да. Чува се на мен, какво ли ще ми се падна? Keep out! Да, мен е лично много ме кефи в Team Fortress, че е вложено доста въображение. И са доктор, такъв с бомбички, лечител. Гайчен ключ! Що би аз ключа, е? Чия? Знаеш ли какво е да те бил с такъв френски ключ? Вижте си. Кое? Френски ключ! Да те бият! Ма това не е френски ключ, май. Френски е. Майко! Това те просто го задръж. Най! Тън, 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 тън. О-хо! Ма! Айде, убиш го. Убиваш го. Убиш. Опитвам се да го убиш го. Убиш го. Не! Убиш го. Ще да отида да се. Убиш го. Мали. Това е смешка, брат. Вижмо смешките. Ай, гледай, какво се записва. Да, Three again. Добре. А само да кажа, че с инженера съм играл супер малко и нещо чудно ако... И аз съм много след с инженера. Кой казал, че пък аз съм добър? Аз съм малко по-добър на тифата с тебе. Аха, нали? Да. Ето аз първи ти я показах. Само, че аз станах по-добър. И кой ти е казал, че си по-добър? Кой на тебе ти е казал, че съм по-зле? А кой ти е казал, че си по-добър? А кой ти е казал, че си по-зле? Че съм по-зле? А кой ти е казал, че си по-добър? А кой ти е казал, че съм по-зле? Да, ама ти защо си даваш присуги? Най-мрази, като някой вика, аз съм по-добър. Най-го мрази. О, мали, но някой друг губи. Не, аз губи. Аз му набих последните два хедшота. Да, обаче виж. Да, той ми помогна. Да, убил го демоман. Тоест, аз му помогна. Да, убил го демоман. Сложи го някъде на мазно място, където никой няма да го види. Човек, тук всичко се вижда. Абе, кой ме интересува? Пазете ме, прикривайте ме, чухте ли? Трябва да направиш диспенсър, за да имаш е такива точки и да можеш да си го отгледаш. Ма сега ай, ги биго! Бигове! Не, сега не правиш нищо, нямаш такива точки. Да, виждам. Сега само да си направя. Не, а не, нищо. Не, нищо. Жалко, това съм. Не, да, но нямам точки. Как се събират тези точки? Трябва ти патрони. Майко! Абе,
с това и с... Ето, помото. А, чакай. Бързо да направим нещо. Къде е 100? Ето го. Две натискам. Две. Да. Да. Пам. Пам. Building a dispenser. Пам. Но как казва... Building a dispenser. Кто? Майко! Майко! Но! Не! Гръмнаха ми диспенсера. Бързо, добре, имаш сега точки. Давай, поправи го. Дали? Да, това. Давай. Почвай го биеш. Ето имам патрони, отиди там. Где е? Напред отиди. Напред, напред. Тихо, тихо, тихо. Добре, добре. Ай, следвато ти уби някой. Добре, браво. Четото. А това брои ли се за мойки? Да. Якото е, че сентрите са супер мазни. Шо да, може да си ги сложиш на всяката яко. Чакай, патрони! Пет минути стана. Вече. Честито. Окей. Може ли аз да не играя преди виждане на това? Да. Слушай го някъде зад камъка, къде да не го стрелят лесно. Ето. Да, ето къде. Двойка. Не, ето къде мога. Ето къде. Ето къде. Тук няма. Пак. Къде? Бам! Дистрибутор. Бам! Що се казва дистрибутор? Бам. Не знам. Бам. Бам, бам, бигове, бигове, бигове. Ето виж, че ти дават такива патрони. Да, айде, нека да ми дава. А сега чук... Повече ме кефи пистолетчета. Бръм, бръм, бръм. Ай, сега тако е по центрито, за да си го обгреснеш и да бие по повече. А, чакай, бе. Бам, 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 бам. Заключ. Ямо, ямо, ямо. Thank you. О, да, ми се трябва, ряво, ряво. Аре, имаш за сентрито. Чакай, искам да си направя. Абе, не ти трябва телепортер. Да. Бам. Айде! Мощно сентри! Сега ще направим. После трябва да си обгреднеш и диспенсера. Тихо, в момента правя сентрито. О, аре, не можеш повече да го обгреднеш. О, сега трябва да си обгреднеш диспенсера. Става най-обгреднеш. За да ти дава по-бързо патрони и повече патрони. Направих едно супер яко сентри. Да. А максимум като сентри на 4 лева. Което е супер яко. Да. Пистол. Пистола повече на кеки. Давай, би... А, то беше малко кръв. Да, би по диспенсера. А пък и пистола има по 200 патрона. От, къде ти диспенсера? Бой! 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 Този диспенсер има вече спринтовки. Бой! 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 Браво, бих. Пребий го още. Бих още оле. Трябва още да го биеш. Има още малко. Не. Аре, добро. Той го цепа, чакай. Тихо. Не, не, не. Той де момент или момента. Де момент. Де момент. Кой е отзад? Де момент. Давай. Бие по диспенсер. Това ще правим. Бам! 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 Аре, става максното. Максното. Направих всичко на макс. Да. И сега отивам на степа. Добре, дай да правиш телепортер. То не ми трябва. Точно. Аре, що мачка ми? Човек, вземи пушката, тя е за по-близко. Тя е за по-близко, човек. Ще ти помогне. Ще ти помогне? Не, няма. Ми, иначе кой го интересува, че... Майко! Майко го експлоуд. Али това пиро... Пална и те остави. Ай, се, се чуе свещения звук на клипа. 8.58 минути. Добре, от тук продължаваш ти. Добре. Чакай, Блюсия. Само дето. Айде, от тук произволен ти цъкна. Ти го цъкна. Така, разрушител, ще си демоман. Не ми пречи. Ще си демоман. Браво. А, ето твоето. Да, моите сетри. Да. А те ще си остават ли? Май. Да, но. А, ти го имаш това? Да. Моля, това реже глави. Е, не останах, жалко. Отем да цепа глави. Ти гледай какво се записва. Чакай, малко ще го мръдна. Стоп, стоп, не. Не падай. Ето. Ако падне... Брат... Брато, да ма... Не, брати! Трябваше с бърли. Ай, това са ентри. Би-боп, би-би-би-доп. Не видам, обаче пак съм по-добър, по-добре такъв разрушител. Демон от инженер, нали?
Ама като че ли инженера не е толкова зле? Еми не е чак толкова зле, да. Точно да ме кефи. Да, ето взима ти. Ето, блеска. Натиснах 10 минута. Добре, отивам. Ето това. Я как се казва? Убедителния персиец. Ето тази пушчица, която мен лично много ме кефи, само че аз имам една поготина. О май гад! Ей! О, супер. Отиваме тук, за да ги цела, отгоре. По-добре почнете да... О! О! Е! Убите Сентър. Е, това е максното. Да. Ма почти сте го махнали, почти сте го убили. И аз го убих. И аз убих някой, само че после Сентърто ме убих. Да. Аре, Бутър, бе! То на Солджер не може да се помни Бутър. А то не може. Даду, даду! Бум! What? Но ме кеф като казва кабум. Я? Я? С това какво ме? Да, нали знаеш, че ако застанеш зад някой и направиш ей така, ще му цъкнеш главата. Меня част от тя се бия с някой, само да не е пил. С всеки друг, освен с пилото ще се бия. Някакво хеви има тук. Че сега? Знаеш какво ще направя? Ще му налепа стики бомбички. И така. А, сега се вълнява. Не бе! Ми те са го убили, то беше на супер малко живо. О, знаеш какво? Отивам. Резни некоя глава. А! Знаеш това медик. Медик? О, медикът остана без глава! Умри, Пиро! А! Помощ! Никой не ми помогна. Колко време стана в видео? 12. Стига бе. А при тебе как спряхме, за да не ти стане супер много дълго? Супер дълго. Къде? Я че, ми при тебе на видеото ти. Кое е видео? Не се прави на ударен. Знам за кое видео. Я какво? Тенгирингири. Знам за кое видео ми говори. Хво брат, той инженер ще гушне пакет. Надявам се. Инженер ще гушне пакет. Инженер, гушкаш букет от човек. Я отзвам. Айде, резнах. Цъкнах главата му. Опас. Помощ. Помощ човек, сега ще ме убиват. Отел се скрая за тия кути. В момента играе Влади 2-0-0. Това е Влади. 6. Влади? Да. Добре, Вики, май ще трябва спирам. Влади. Ама, кой ти е казал, че игра точно в тази игра? А. Вики, да спираме ли видео? Да, спираш. Чао хора, аз бях Виката Беги. Хей бро, той ти каза хей бро. Аз явам. Да. Колко?